Записвам. Така, май някой си проси спинкането пред вратичката. На име малкия въргал. На име малкото въргал. Побряскор! Айде няма да си казвам, добре, кореш, ще ме обидиш. Защо да не знам сега? Знаеш, ама и ти нищо. Какво ще ми кажа? Така, стълбче наше, миличко, Тъпо. тя го каза. Да, казвам. Защото аз съм ти крайно обидена. За това, че вдигна телефона с... Кажи! И ме отряза. Ти си мълчи за какво, но ме отряза на няколко пъти. Не те срам. Разби ми Не те сърцето. срам. Разби ми сърцето, бе. И какво ще трябваше да му кажем? да да не правиш това... Кой ми пише? Това ние сме записали. Аре, отговаряйте. Как ти ми пишеш? Не ни давай зор, трябва ни време. Да не забравиш това за дисковете, защото ще Защото ще откъснем топчиците. Ама, сериозно, заклевам се. Аре, чао. Айде, бъркалчите. Аре, чао. Обичам те.